Благодаря много. Уважаеми... Бумата ми малко така да аранжираме, прекрасно аранжираната сцена. Уважаеми членове и симпатизанти на Движението за права и свободи от област Търговище, уважаеми протокол, уважаеми гости от Република Турция, виждам тук и такива. Уважаеми господин председател, аз се обръщам към протокола. Младите момичета и момчета показаха, че владеят инструментариума, наречен протокол. Аз съм от Дели Ормана и ще мина малко покрай протокола, защото искам да бъда малко по-близо с хората, които са в залата. Искам да се обърна чисто човешки, за да мога да коментирам проблемите, които ги имате, по начина по който ги виждам аз, по начина по който ги вижда Движението за права и свободи. Защото за нас е изключително важно дневния ред на българските граждани да бъде дневен ред на политиците. Това е изключително важно, на тая тема ще продължа да говоря след малко. Аз обаче искам специално да поздравя тази млада листа, тези хора, които излъчват самочувствие, защото са представители на една сериозна, на една голяма политическа сила. Тези млади хора... Дори листата е балансирана от гледна точка на равнопоставеност на половите, четирима мъже, четирима жени. Европейски принцип, поздравление за това. Аз обаче, идвайки от Велико Търново, там колегите казаха, абе, знаете ли, мирише на вас. Сега, идвайки в Търговище, като чух колегите, започнах да си мисля, че освен на власт, в Търговище мирише и на трети мандат за Движението за права и свободи. Само, че имаме едно условие. Господин председател ще ви го каже. Условието е да имате гласове за два пълни мандата. Оттам нататъка рулетката на третия мандат, нищо чудно, да дойде в Търговище. Само, че ние трябва да се свършим първо работа. Убеден съм, че ще го направите. Защо сме тук ли? Тук сме да подкрепим тези хора. Тази листа. Искам обаче да кажа няколко думи и за нашите опоненти. Съвсем добронамерено. Тази нова коалиция имат един слоган, който казва има как. Да, ама няма как да има как, като доказано не знаете как. Бих отговорил аз. Няма как да стане това. За 6-7 месеца доказаха, че не знаят и не могат. Само, че имат огромното самочувствие. Дойдоха в българската политика с лъжа. Знаете, бившият министър-председател в нарушение на Конституцията стана министър, стана премиер след това. Тези хора не прекъснат да лъжат, обичат да лъжат, само, че не могат да излъжат мъдрия български избирател. Защо казвам това? Защото те се бият в гърдите и на предишните избори за 48-ми парламент, помните ли Кирил Петков, като казваше, трябват ни само 4 мандата, за да имаме от 121. Вместо 121 получиха 65 народни представители. Тогава излагаха пак. Сега имат самочувствието да заявяват, ако ние нямаме 121 народни представители, октомври месец отиваме заедно с местните избори на други избори. Е, както казва нашия председател тогава, защо ли се откажете сега? Какъв е смисъл от тези избори? Няма да се подвеждате на такъв тип фалшиви, провокативни изказвания. Защото единствената им цел е да демотивират избирателя, за да могат те да изпъкнат на този фон. Няма как на тези хора да са вярвали. Ще ви кажа една лъжа, която аз се наричам опашата от последните няколко дена на бившия премиер Кирил Петков. Какво казва той? А, между прочим, днес е 7-ми ден от месеца и моите набори пенсионерите имат повод за радост. На 7-ми почва раздаването на пенсиите. Така ли е? До 20-то число. Преди 8-ми март има друг празник на пенсионерите всеки месец, 7-мо число. Обаче,
Има и друг момент. Има ли някой, на който пенсията е да е увеличена с 55%? Е така казва Кирил Петков. Продължава да лъжи. По една от националните телевизии гордо заяви, ние увеличихме пенсиите с 55%. Къде е това увеличение, бе? Може би сравнява с времето на, на кого? На Хана Спарук ли? Не знам. Не знам, 55% как ще това е. Какво направиха миналата година? В края на миналата година казаха октомври месец, ще има увеличение на пенсиите, преизчислявани. И какво се получи? Изхарчиха 4 милиарда и половина за тази работа. Само че една трета от пенсионерите получиха преизчисление, другите чакат куковицата юли месец, за да може да получат 12%, както по закон сега. Сега, пак излагаха, ми подсказва господин председателя. Е как на тези хора да им гласуваме доверие, след като в цяла Европа управляват коалиционно, тези хора искат да управляват самостоятелно, еднолично. Нали го преживяхме това време? Нали искаме в съгласие да решаваме проблемите? Затова нашия слоган казва нещо много важно. Разум, разум, акъл, гласуване с разбиране за какво се гласува. Да се гласува отговорно. Кои са идеологичните партии? Тези хора, които искат да управляват държавата, непрекъснато чертаят разделителни линии. Управляват с лозунги, управляват с заклинания, управляват с оплюване на политическия противник. Ние искаме точно обратното. Избирателя казва много ясно. От нас гласуете. Седнете там и се разберете. Не е наш проблем да съставяме правителство. Тази задача е ваша. Само че тези хора казват с този не може, с онзи не може, чертаят разделителни линии. Самите те не могат. Доказано. Затова ние искаме да има управляващо мнозинство, което да излъчи правителство, което да решава проблемите. Кои са проблемите, да ги кажем едно към едно, колегите ги загаднаха за тях. Огромната инфлация, шоковите цени в магазина. Обедняхме всички, го разбирате това. Предишните 100 лева в джоба сега не са 50 лева. Така ли е? Това са истинските проблеми. Инфлацията в България е била докарана от някъде. Е докарана, но там някъде инфлацията е 8%. А тук е два пъти по-голяма инфлацията. А да не говорим за малката потребителна кошница, където инфлацията е 50-100% за някои от продуктите. Ето това е дневния ред. Това е сериозният дневен ред на хората в България. Защото виждате телевизора, отваряте телевизора, включвате телевизора по-скоро. Една картина. Бъркате в джоба, отваряте вратата на хладилника, съвсем друга картина. Неравна е тази борба между телевизора, хладилника и джоба. Към тази борба включиха и още един популистски инструмент, наречен социални мрежи. Пускам си музика, както казва госпожа Искра Михайлова. Искам да си изтегля музика от интернет. Гледам Кирил Петков. Преди музиката. Искам рецепта за манджа, гледам кокорчо. Искам нещо друго, гледам двамата. Масирана предизборна кампания с цел да управлява държавата за кратко, да могат да вземат каквото могат, айде в Канада. За такъв тип шарлатани, както ги нарече президента, аз не би гласувам, вие прецените сами. Вижте, в Движението за права и свободи е политическата сила, която дава надежда. Защо дава надежда? Защото доказано ние знаем как да се преборим с инфлацията. Не с замразяване на цени, с антипазарни механизми, с антипазарни инструменти, пазарни механизми няма как да бъдат лекувани. Разбирате ли за какво иде реч? Няма как това да стане. Това става само с инвестиции, това става само с разкриване на нови работни места, това става само с конкуренция и с това контролните органи да се свършат работата. Другото е илюзия, другото е мечта. Няма как да станат тези неща. Аз съм убеден, че
Хората в Търговище област са достатъчно мъдри, знаят и могат доказано как да се справят с предизвикателства, които стоят пред България. От вас гласовете, от нас надеждата. Благодаря ви, бъдете живи и здрави!